ролята на легендите на Георги Райчев. Се надявам да видим този доклад като част на едно по-голямо изследване, каквото готви Еми върху творчеството на Георги Райчев. Много интересни рекурси бяха споделени изобщо за пространството, спомените и особеностите на поетиката на този писател. Сега давам думата на докторант Русица Черномушева от Института за литература, която ще прочете доклад на тема от титул "По-хитро ме мами небето и доктори, жопливите съдища на Яве". Само искам да кажа, че с голямо нетърпение чаквахме професор Сарандев да дойде сутринта. Той обаче е бил възпрепятстван, сега дойде, ние много му се радваме и благодарим, че намери време и сили да дойдеш. Той щеше да... Сега, колегите, които бяха сутринта тук, знаят колко пъти аз споменавах за тези анкети, които благодарение на професор Сарандев и екипа му станаха реалност. По времето, докато беше този проект. Те са 40 на брой, после излезе една обединяваща от разпитната метода до книжка, в която се анализираха тези неща. И професор Сарандев сме си говорили, те първа ще бъдат основа за много други изследвания. Той натрупан емпиричен материал е нещо безценно. Нещо безценно. И ние го дължим на професор Сарандев и екипа му. Бяха поканени и Катя Янева, и Кети Баклова, и много хора други, които са работили в екипа, но за съжаление така. Сега, защо го казвам? Защото аз в текста си, ще видите, се позовавам много на анкетата, правена с Добри Жотев. Добри Жотев. Един от върховете на българското словесно изкуство. Талантът е божа дарба. Добри Жотев е човек далеч от лекомисления, догматичен патос. Неговото кредо е емоционалното мислене, мислещо сърце, а не чувстващ мозък. Но за да стигне до своите лирически прозрения в поемите "Буйният вятър", "Кантата за слънцето", "Поема за облаците", "Хаосът", всичко ще започне от онова езическо село Радуй, което дори няма църква, в центъра на така нареченото Граало. Село от 60-те на паянтови къщи, оградени най-често страни, а на оградите забити на колове конски черепи. Това е овчарско село. Годините са 20-30 на миналия век. Хората тук си произвеждат всичко и ходят един път годината до София за сол, игли, газ, което те наричат видено. Той свят, мъничък и затворен на моето село в детството ми, за мен беше един голям свят, от който аз съм получил твърде много. Ще кажа по-късно в анкетата, направена с него с Весела Янева. Всичко, което изпълва поетическия свят на твореца Добри Жотев, идва от този детски свят, където песента и плача са почти еднакви и, цитирам, въпросите, които стояха пред хората, макар и откъснати от света, бяха пак въпроси на света. И пак, разказвайки за себе си, авторът ще каже: тях нося в себе си и до сега. Бащата на психоанализата ни насочва, че на 4 или 5 години малкият човек, ще видим по-долу как и Добри Жотев употребява този израз наред с думата дете, често е завършен и оттам нататък само постепенно проявява онова, което се съдържа в него. Целият ни по-сетнишен живот ние разказваме, проекспонираме основно детството си. И когато създава първите си прозаични творби, това са 12 разказа за детските години, книгата "Вълчи върлища", или когато през глава се търгуват приключенията в "Лесно търси леснината" или "Птичи хор", огласява поетичното пространство, това са все Добри Жотевите сънища на Яве. В споменатата анкета авторът разказва как се е озовал в тази територия по творението за децата. При различните му творби е различно. Например, когато е травмиран от неразбирането и неприемането, този преминал като младеж през Ремса, затвора, партизанската Одисея и отстояващ винаги творческото прилагане на идеите, а не до догматизма,
Добри Жотев потърсва като отдушник веселите спомени и детските щуротии на село, пресъздадени в хумористичната поема Лесно. Подобно е и търсеното общение с птиците и животните, които са неделима част от детството му, и това ражда стиховете в "За вас, деца невинни" от 5 до 105 години. Ето как ни въвежда авторът в приключението "Лесно дири леснината". Нашият герой живее в село неизвестно и се казва Спас Андреев, а му викат Лесно. Но защо не се чудете? Ей, сега ще разберете. Всяка работа човешка му изглежда много тежка, затова той прави струва, уше върши, а хитрува. Вечно дири леснината, пък намира пътелата. Пътела безброй, безчет, но да почнем ред по ред. И се зареждат пътелата на нашия герой, една невероятна детска изобретателност, все завършваща печално, което, ако разполагахме с повече време, също можехме да изведем психоаналитичната обосновка на нашите грешки в ежедневието, вербални и поведенчески, като проява пак на изтласкането несъзнавано, както и че хумористичният ефект се поражда главно от неловките положения на безпомощност на героя и, цитирам, всеки път смехът е последица от сравнението между аза на възрастния и аза на детето. Положени в национален и по-общ контекст, лесниовите пътила се родеят с най-добрите класически образци на Рамбо Силековите сестрите на Макси Морец и Вилхем Бушовите Макси Морец. Мисля си, каква ли наблюдателност и изобретателност се изисква да изобразиш 30 животни и птици с най-характерното за тях. И тук на помощ пак идват детските усети, спомени, таланти. Добри Жотев разказва за тази своя любов и привързаност към животните. Един ден, целувайки по муцуната едно теленце, толкова увлечен в любовта си, че той го хапва до кръв. Той го хапва теленцето. Пак психоанализата ни дава познания, че в ранните си години децата не правят разлика физиономично между хора и животни. Това е описано и от Фройд във великолепната анализа на една детска невроза, известна като случая Малкия Ханс, където 4-годишният Ханс на моменти в сънищата си уподобява образа на баща си и поне от които се страхува, от които се плаши. Отношението дете-животно описва и друг психоаналитик, унгареца Ференц, и там пък е за един петел. Така. Не случайно се казва, че сънищата и неврозата не ни съобщават нищо глупаво. Искам да напомня и една особеност на таланта на Добри Жотев. Самия той твърди, че силната му страна са лирическите поеми. Това идва много отдалече. От бабините предания, от музикалните, от песените балади на баща му, от неговата проявена още като малко дете страст към музика и музикални инструменти, цигулки, кемане, дудуци. Той е казвал за цигулката на Рома, както бихме казали сега в селото. Я да му направим нещо, да му вземем цигулката ни на това. Нали, толкова е бил пристрастен към нещо музикално от съвсем мънича, за да иска цигулката на циганина в селото. Сред близките му е била известна дарбата му да прави невероятни музикални портрети на хора чрез хармониката си. Цялата му лирика е една музикопис. В самия си зародиш, по неговите думи, той е чувал стихотворенията си като някакво звучение. Затова на добродушния смях към чучулигата в едноименното стихотворение "Пустата му чучулига с тез крилца къде се вдига?" следва извисяващото. Аз тогава им отвръщам: "Хей, урли, урли могъщи, песента ми и крилата, тя ме вдига в небесата." По-късно същия мотив ще се превърне в лирическата поема "Хим за чучулигата". Само един роден поет със сетива за божественото може да създаде такива акорди. Събрана е безкрайната вселена в сърчице на птица. Понесена е тежката вселена върху крилца на птица. Взривена е могъщата вселена в гърленце на птица. И това нямаше да го има, ако не беше споменът. Цитирам: "Спомням се с колко любов съм слушал щурците, славиите и другите птици, а когато сутрин рано на разведеляване чувах в просънищата си тия невъобразими жетварски песни,
които се подемаха от човек на човек и се носиха от хълм на хълм и нямаха край. Това за мене беше най-голямото блаженство. Какво е това в просъница на развиделяване? В това гранично време и пространство. Спомен, фантазия, сънища наяве. В поетът и фантазирането, 1908 година, Фройд пише: едно силно настояще преживяване събужда от писателя спомен за по-раншно, най-често лежащо в детството преживяване, а то поражда желание за превъплатяване в поетическа творба. В нея самата се откриват елементи както на пресния повод, така и на стария спомен. Край да става. Всъщност, поетическите прощапулки на Добри Жотев са още от неговата 10-12 годишна възраст. Тези стихове имат странна съдба. Като възрастен, един ден, връщайки се в родната къща, поетът намира в полога на кокошките някакви листове, изпонацвъкани, и в тях той познава детските си стихове. После той ги доправя и те излизат от заглавието прощапулки. За тях той казва: те са били по-мои, по-оригинални, сравнявайки се с подражателните си юношески любовни, тъй като в тях си бяха намерили място детската образност, детските виждания, детския наивитет. В този смисъл Добри Жотев е много благодатен случай за изследване на психографския процес. Първото стихотворение в прощапулки е Пролетният вятър. Вятърът немирник стар блъска по вратите, крушата отвън го пъди и свисти сърдито. А ето с какво започва първата случка от Лесно. Вятърът немирник стар хлопа по вратите, крушата го пъди склони и шуми сърдито. Да отидем по-нататък. Началото на поемата Алего. Аз съм вятърът, вятърът, вятърът. Или друга поема, наречена Буйният вятър. Буйният вятър над буйните ниви бушува, буйният южният вятър бучи. В анкетата Добри Жотев разказва за това си специално отношение, специално усещане за вятъра. Както той казва, той е бил първият мотоциклетист писател и на времето ДОСО много му се е радвало. Така, карайки с максимална скорост по Цариградското шосе, с усещането, че ще полети и под напора на южния вятър, му се натрапват тези два стиха. Спира, повтаря ги, потретва и разбира, че е намерил гамата на поемата. Това приливане до развиване на мотиви и образи в различни творби и в различни жанрове е много характерно, както ще се убедим и малко по-нататък. За Добри Жотев това е много характерно. С какво са населени прощапулките на поета? С вървите и реката, с облаците и месеци, с първият сняг. Тук са и глупавият чаро, който лая песечината, и хълмчето с коса, пораснала ръжена нива. И за Лесньо, и за птичи хор важи това, което срещаме отново в поетът и фантазирането. Не забравяйте, че може би малко странното подчертаване на детския спомен в живота на хората води в края на краищата началото си от предпоставката, че поезията, както и самият наяви, са продължения и заместител на някогашната детска игра. Книгата Вълчи вървища има друга история. Тя е най-автентична, тази книга. Ето спомените на автора. Цитирам: моето село беше Вълча пътека. Вълците от Рила и Родовския масив преминаваха през югославските планини през моето село. Спомням си зими, в които казваха, че селото буквално е обградено от вълци, които кличат по баирите. За борба с вълците имаше много страшни и силни кучета. Благодаря ти. Дете на 8-10 години аз яздих някои от тях, кучетата големите с шиповете, които ме носеха спокойно. Така се раждат 12 разказа от тази книга. Това са разкази за оцеляване в една сурова природа и бит. Разкази в трафичното черно-бяло, белият сняг и черните вълци. Деца, които отиват до съседното село на училище и се държат за ръце сред снежната виелица. Разкази с лаконичен, строг изказ, така както
Добри Жотев си е учил в прозата от Илин Пилин, за когото казва, че с 10 думи може да изрази мисъл или идея, за което друг би написал 10 страници. Същото внушение за простота на изказа, на изказа в името. От Илин Пилин той е почувствал, че простотата е най-доброто средство за изразяване. И пак от него е усетил сложността на пътя до тази простота. Това е и първата прозаична книга на Добри Жотев и той сам казва, че тя е упражнението му по белетристика. Особени са тези Добри Жотеви вълчи вървища. По Джек Лондонски силни и мъжки, но и по-детски затробващи. Не може да не се запомни малкият Добри, който дори не може сам да се качи на толкова умното магаре Марко, което само намира пътя. Или кобилата Нелка, която го спасява от вълците, но самата тя след 3 дни умира. И отново мотиви от детските преживявания ще бъдат присътворени в друг жанр – лирическата поема. Така зимите ще станат зимни стихове. Срещата с вълците ще родят философията на единак. Конят от детството ще стане метаморфозата кентавър. Тук искам да отворя една скоба. Отношенията към децата и детското Добри Жотев е много специфично. В анкетата писателят откровено заявява, че е равнодушен към децата. Че споделя мислите на Монтен, че не за биологично, а духовно творчество, че той е не за биологичното, а за духовно творчество и дори към едно животно той може да бъде по-любвеобилен. Как обяснява това нещо? Той го обяснява с трудното си детство, с нарастващите си критични изисквания към човека и тези негови разсъждения завършват така. Понеже у малкия човек, ние го наричаме невинен, понеже той не се самосъзнава, можем да видим всичко, което има и у възрастния. И егоизма, и завистта, и подмазвачеството, и клеветничеството, и всичко. При него тези недостатъци изпъкват по-болезнено. Не кореспондира ли това точно с психоаналитичния подход към малкия човек? Бетелхан, австрийския психотерапевт Бетелхан ще каже: детството е кипящ казан от страсти. Детството не е безоблачно време и зад вратата на детската стая има много фантазии и страхове и там се влиза внимателно. Но да се върнем към спомена. Пак ще се позовем на Фройд, който твърди, че нещастливият човек фантазира, а не удовлетвореният. И как, цитирам, миналото, настоящето и бъдещето сякаш са нанизани на шнура на протичащото през тях желание. Може би това са тайните, с които казваше Добри Жотев, че е отградено. Или са сънищата ни наяви. На въпроса на Емилиан Станев ми задава: добре, ти като не вярваш, ти не си вярваш човек. Не си религиозен човек, не си вярваш човек. Как се задържаш в живота? Какво те държи в този живот? Като нямаш вяра, как излизаш от спадовете си? И той му отговаря: проклета виталност. Като ученик спи по пейките в конното, сега комплекс лагера, и се събужда засипан от сняг. В затвора има дни, когато смучи един кокъл, за да не умре от глад. В избрани произведения не включват най-добрия му текст на Кости от дявола, сякаш то не съществува. Тя, проклетата виталност. Добри Жотев ще каже в края: смъртта е почтенна, животът е, който ни мами. Той ни създава непрекъснато уловки, милиони илюзии, мятани насам-натам, залисвани с неща, които иска да ни каже, че са от огромна важност. Същия този Добри Жотев е детето, което написа на 10 години. Така ми е срамно и мъчно, задето от хитро по-хитро ме мами небето. Опряно на бряста, с мен се закача. Река да го пипна, то бързо отскача. Благодаря ви.